السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. За момчето и момичета, за сватбите им и след сватбите, за проблеми, за живеене. Те са такива неща, които в домовете раздават проблеми и неспокойствие. След сватбите има проблеми в семействата. Те не са проблем само за мъж или жена, но за двете страни, за родителите създават проблеми и неспокойствия. И ако има деца, тогава в децата също създават проблеми. И понякога децата за това от религията и за светските неща те нямат развитие и за родителите и за семейството създават повече проблеми. Това означава, че започва една система за проблемите и всеки ден в моят писма, които получавам, идват такива проблеми или когато хората се срещат, те разказват своите проблеми. Една страна има проблем за момичета да имат да се омъжват след учението и в когато е възрастта да се омъжва, тогава не правят сватби. И когато правят сватби, и когато те порасват, и тогава те се омъжват. И разказвайки, че нямат разбирането помежду си, така създават няколко проблеми в тази връзка. И гледахме няколко неща от такива момичета, техните приятелки неправилно такива мисли слагат в сърцата им, че ти имаш много права в тези държави. Да разказвате тези неща, казвате на своите съпрузи, че те да изпълняват тези права. Аз няма да вярвам, че ти си моя съпруг и не трябва да подчинявате всичките неща на съпругите си. Понякога родителите сами на своите момичета учат такива неща, чрез които
няма доверие между мъж и жена, или те създават съмненията във връзката им, но съжаление тези момичета, които идват от Пакистан тук в Европа, гледайки свободата, те бъдейки като тук, изискват от своите съпруги такива неща, които не са позволени. Понякога, преди да се омъжват, идвайки тук, те изкъсват своите връзки. И това състояние, това е не само за момичета, но момчета също вършат така. И момичета повече са от момчета, повече вършат такива неща от момичета. Момчета и момичета, те не разказват истината. Което е свързано с тази семейната връзка, тези стихове за истината. Когато рецитираме тези стихове по времето на никах, не разказва всичките неща на един на друг, и родителите понякога с сила казват на момичета да се омъжват и че след времето ще мине всичко. Това връзка за учението и за живеене не са еднакви. И така и момчета, те имат интерес за другите места, но пред родителите не отказват. И правят сватба в Пакистан или тук правят сватба и след малко на момичета те вършат жестоки неща с тях. Първо от момчето, съпруга и същото свекърва и свекър, които с много обич правиха сватба, те също участват в тази жестокост. Дали те са момчета или момичета, дали са свекървики на една страна или на друга страна, не може да обвиняваме на всичките на 100% за тези всичките неща. В някакво състояние има виновни са момчета, в няколко положение момичета са виновни. И тези семейните проблеми, както ви казах, те действат на децата. Когато има много деца и след дълго време и прекарвайки много хубав живот, веднъж в разума на момче или мъже, че аз не мога да живея с моя жена. Затова ще се вяне втория път, или ще ти дам развод, или след дълго време жена казва, съпругата казва, че аз прекарах с много болки с този мъж своя живот, затова ще имам развод от него. Тук искам да ви кажа, че в джамата хула, които момичета искат развод, те са повече от тези, които момчета искат развод. В такава положение децата страдат и тези, които имат знание в съветските неща, това е правилно, че когато родителите имат развод, децата психически и морални и за другите атрибути те имат проблеми. В тези
положения, за много лоши положения, дали това са момчета, обвиняват на момичета. И разказвайки това, искат развод, че в европейско положение за своя кариер те създават проблеми и не стават като добрите съпрузи или в началото, заради няколко начините искат да живеят с родителите, но момичета не искат или те нямат знание за религия. Или от момчето изискват, че веднага да вземеш нова къща, такава къща, която ти имаш, или в проблемите между мъж и жена и намесват вътре родителите или не говорят истината, за това имат проблеми. Както преди ви казах, че коли съдит истина не казват, което е много важно. И така в сърцата на момичета имат те неща за момче и за неговото семейство. Например, че неговата майка или родителите на момичета, че те винаги ще хвалят на своя момче и с различните начини ще казват, че тя не е хубава момиче, че тя е ниска или дебела или не е и е черна. И така, ако някой момиче работи и също обвиняват на нея, и така и връзките между момчета и момичета в това действат, смесват родителите на момчето и момичета също казват, че момчета не изпълняват своето задължение. Те нямат задължение за сватбата. И така 25-6 години момчета, че той ще каже, че аз съм малък. Когато действа това атмосфера на тях, тези момчета, това е една болест, че те казват, че ние сме малки. Те не искат да изпълняват своите задължения. Ако са малки, тогава защо се оженят? Това обвиняване на един на друг от двете страни така продължава. И така, прекарвайки живот след много години, когато децата порастват, пак те обвиняват един на друг. И те са само детските неща и нетърпението и неправилните приятелство създават тези проблеми. И ако в едно изречение за тези различните възрастните семейните проблеми ще разказвам, това ще бъде, че те са далеч от религията, не знаят знанието на религията и нямат интерес, и за светските неща имат интерес. Ако искате решение за тези проблеми, тогава трябва да гледате религията. На една страна ние казваме, че ние сме Ахмади и претендираме, че ние ще правим религията над светските неща. Тогава в светлината на религията ще гледаме решение, които
в Корана и в традицията на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и в учението на обещания Масия алейхи салам имаме. Ние сме късметливи, че ислям, ние приехме исляма и ние сме мусулмани и в тази епоха приехме на обещания Масия алейхи салам, който от нас във всяко положение иска, че ще правим религията над светските неща. И това правихме договор с него. Този договор на различните събрания, в различни събрания рецитираме, но когато идва време да починяваме, тогава забравим. По времето на сватбата, онези, които служат на религията, те не вършат това както трябва. За сватбите имаме съвет от пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че когато ще правим сватба, религията трябва да бъде над светските неща. Правейки религия над светските неща, ако ще получаваме светските неща, това е благодат на Бога. И в съветските хора, на техния език, ако казваме, това е бонус. Но ако ще гледаме само на светските неща, тогава претендиране за религията, тогава ще има проблеми. Защото няма истина. Затова пророк, нека Бог да го благослови, винаги трябва да помним неговото съвет, когато търсим момче или момичета, който той съвети, че ние винаги да гледаме. Аз Абу Хурайра разияллаху таала анху разказва, че пророк, нека Аллах Бог да го благослови, каза, че с жена може да правят сватба за 4 неща. Заради нейните пари, заради нейното семейство, заради нейната красота и заради нейната религия. Затова вие да изберете жената, която е свързана с религия, Бог ще ви благослови. Ако за тези неща момчета и семейството на момчета ще гледат, тогава момичета и семейството на момичета, те ще казват, че религия ще изберем. И когато ще избират религията, тогава много проблеми, които от момчета, момиче и момичета или момчета са, те ще бъдат решавани. И когато момче ще търси едно религиозно момиче и ще прави религията над светските неща, тогава той ще прави себе си своите дела, както религията иска от него. И ако когато той ще починява религията в неговото семейство за малките неща, няма да има кафка или разногласие. Нито семейството на момчето, те се създават проблеми на момичета. И така ислям учи това учение, че наистина гледате религията. Понякога всяка връзка не е добра за всеки. Затова преди сватбите трябва да се молите на Бога, да търсите благодат на Бога за тази сватба. И ако това при Бога не е добра тази сватба, тогава той да спира тази връзка.
Затова първия халиф на едно място с много добър начин каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям много лесно направи, че той учи този път, че ако ще подчиняваме на него, тогава сватбата ще докарва радостта. И това, което селта за сватбата е казано в Корана, спокойствие и обич помежду си, това ще има. Сватба за това е, че те да създават спокойствие за един на друг и да обичат един на друг. Такава сватба ще бъде. Най-първо каза, че най-първо да гледате религията в сватбата и красотата или парите или смесвото, да не търсите тези неща. Най-първо намерението трябва да бъде добро и преди сватба много да се молите. И преди сватба, когато в молитвата има спокойствие и обич, ще търсите тези неща от Бога и така се молите, че о Бог, ако има спокойствие в тази връзка, нека да има сватба, тогава семейния живот с благословите на Бога ще бъде много хубав. Но трябва да помните, че след сватбата дявол напада на хората за различните начини. Затова винаги да се молимте, че сватбата ще семейен живот за сватбата ще бъде свързан с спокойствие и обич. И така и посветвайки първия халиф каза, за много големи работи сватбата е много голяма работа. Това не е малка работа. Много хора те мислят, че ако той е от велико семейство, ако много пари има и има здраве и е красив, но нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, трябва да опитвате да търсите онзи човек, момче или момиче, който е религиозно. И истинското знание за морала и за навиците не може да разберете всичките неща преди сватба. Това е много трудно. Когато имат развод, някои те казват, че ние много бързо правихме тази връзка, защото той е религиозен, но след това обвиняват. Затова те не знаят всичките неща, затова казва, че посветва на нас да се молим на Бога. Той каза, че ние не знаем за резултата, но Бог знае невидимите неща. Затова най-първо трябва много да се молите и търсете помощта от Бога. То е за тези стихове, които рецитираме по времето на сватба, разказвайки тези, тълкувайки тези стихове. Той казва, че аз посъветвам, че гледайки таква, страхувайки от Бога и да говорите истината и да гледате, че какво изпратите за бъдещето си. Ако искате успехи в своя живот, тогава трябва да имате таква, да имате страх от Бога, че след истихара, когато има време за сватба, той каза в този проповед на арабски език, който рецитираме, че да се молите пред Бога и да гледате какъв ще има резултат на своите дела. И когато казваме мубарек на ника, на сватба, пророк саллалаху алейхи ва саллям учи тази молитва. Нека Бог да ви благослови двама ви и да ви събира на добрините на всяко място,
да се молите за добрините и за благословите на Бога, тогава ще има беркет в тези връзки, семейните връзки. Някои хора от положението на Пакистан или Индия в семейство и те търсят особените семейства за сватбата. Но Бог казва, когато идват хората за сватба, да се молите на Бога и търсете хайр от Него, благословите Неговите благослови, правете религията над светските неща. Те не се молят и не гледат на религията. Те не дават внимание на тези неща, но търсят семейство, особено семейство и народ. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че в сватбите трябва да гледате само това, че на когото правят сватба, той дали е добър или не. И той няма да има такъв проблем, който ще създава проблеми. Трябва да разбирате, че няма народи в религията. Само който е по-страхлив, богобоязлив от Бога, това трябва да търсете. Другите неща са нови в религията, но трябва да търсете куфър. Затова трябва да гледате куфър. Но няма да бъдете строги в това. Куфър как да гледате? Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам, някой питал въпрос и той отговорил. Един приятел питал, че един Ахмади, че иска да дава своето момиче на едно момче, което не е куфър. Затова вие какво заповядвате? Той алейхиссалату вассалам каза, че ако както той желае момчето, както той желае, тогава не трябва да гледате куфър. Това не е задължително на всеки. Това не е задължително, но това е добре. Всеки човек в своите тези неща, той разбира какво е добро за неговото семейство и децата. И ако той не гледа на другия на човек, че той е правилен за неговото семейство, тогава той може да прави сватба, където няма куфър. Тогава той само да търси куфър, това не е позволено. Някои хора казват, че нашите семейства са много велики. На такъв човек, първия халиф, той хвали на него, че той казва, че той беше от един велико семейство. Втория халиф казва, че първия халиф, един човек дойде и каза, че аз съм сайид и има сватба за моето момиче. Помогнете на мен. Помагайте на мен. Той каза, че аз ще дам на всичките неща, на теб, на тези неща, които пророк саллалаху алейхи ва саллям е дал на своята момиче Фатима. Той каза, че вие искате да унижите мен в обществото. Първия халиф каза, че дали твоя нос е по-голяма от носа на пророк саллалаху алейхи ва саллям, то ти имаш респект само, че ти си сайид. Ако пророк саллалаху алейхи ва саллям няма унижение в това, че той дава толкова неща на своята дъщеря, тогава ти как мислиш, че имаш унижение в тези неща? Понякога хората така обвиняват на момичета, че джихез няма. За тях има урок, който така дават проблеми на момичета и за родителите на момичета. Колкото те имат възможността, те трябва да дадат джихез, но няма да имат проблеми, когато дават. Преди да се молят, където желаят
че трябва да гледа на момичето. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Абу Хурайра разияллаху анху каза, че аз отидох при пророк саллаллаху алейхи ва саллям, аз казах, един човек дойде при него, че той даде съобщение за сватбата на една жена. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, дали си гледал на тази жена? Той каза не. Пророк каза, че преди да гледаш на нея, защото в очите на ансар има нещо, да отивате в къщата на жената, да гледате на нея, това трябва да правите така. Но някои горделивите семейства на момчета, те отиват в къщите на момичета със своя син, че искаме сватба на това момиче. Както казах, че те са горделиви хора и те говорят с различните начини, въпреки че те гледаха преди снимката, но пак те, ако имат по това време друго момиче, те откъсват първите връзки, това не е правилно. Повечето момичета, амеди момичета, те уважават на своите родители и приемат техните съвети за сватбата. И понякога момчета идват и гледат снимката, гледат всичкото, гледах, че колко тя е висока или не. И затова не давайки отговор, те не трябва да създават проблеми на такива момичета. Сватбата, която религията ни учи, че ако ще починяваме това, че не трябва да дадат проблеми на момичета. И нито от семейството на момчета те да бъдат горделиви и играят с чувствата на момичета. Разказвайки селта за сватбата на обещания, Масия алейхи салам каза, че Коран ни учи, че да пазите селомърдието си, за това да правите сватба и да търсите добро потомство, за това трябва да се молите и да правят сватба, както казва Мусинина гайра мусафихин, че трябва вашата сватба за това намерение да бъде, че вие да бъдете богобоязливи. И в Мусинин Бог казва, че онзи, който не може да прави сватба, той има проблеми, духовни проблеми, и също има проблеми в телото си. Тогава има, това е ясно в Корана, че 3 ползи има за сватба. Най-първо, че има селомърдие. Второ, че здравето е хубаво става. И трето, децата. Ако ще гледате тези 3 неща, когато ще правят сватби, тогава няма да имат проблеми. И да не гледате светските неща. Човек ще гледа първо религията и гледайки тези неща, той ще прави сватба. В няколко семейства затова има проблеми, че след сватбата, когато момичето идва, че момчето няма отделна къща и той живее с родителите си. Понякога има проблеми, че момчето няма толкова пари, че да има отделна къща, или той учи, това е проблем. И момичето трябва да разбира тези неща, че нямат пари, щом има пари, мъжа няма пари за това. Тя ще живее, трябва да живее с родителите му.
но момче и неговите родители и няколко момичета и техните родители искат развод заради това. Това не е правилно. Ако не може да живеете с родителите, не трябва да правят сватба бързо, но някои момчета заради това, че не могат да изпълняват задълженията си или когато дават зор родителите, те живеят с родителите, те имат възможността да живеят отделно, но казва, че родители са стари, затова трябва да живеят с тях. И има друго братия и сестри с родителите и здравето на родителите не е такъв, че те могат да живеят отделно. Това е само инат на родителите на момчето. Ислям какво учи? Затова Бог в Корана казва: ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم. че сляп или невалиден или болен човек и на онези, че от своите къщи или къщите на своите родители или дядовци да ядете храна. Това е дълъг стих, но обяснявайки тази част, първия халиф разиаллаху таала анху с много красив начин тълкувал този стих. Той каза, че в Индия хората понякога казват, че свекърва и жена му се карат и ако те починяват на Корана, тогава няма да стане така. В този стих Бог казва, че къщите трябва да бъдат отделни. Родителите трябва да живеят отделно и децата трябва да живеят отделно. Когато те са живеят отделно, тогава е позволено да ядат храна от другата къща. Ако нямат проблеми, трябва да живеят отделно. Където няма да имат проблеми за свекървиките и там момче и момче, те ще имат, разбират своите задължения. Тук искам да казвам, че някои хора преди да правят сватба, те питат на момче дали той живее отделно или не. Ако не, те не правят сватба. Това не е хубав начин. Не за алчното светските неща. Момичета и техните семейства трябва да гледат религията на момчето. Ако има обич в семейството, от няколко държави има това нещо, че нашите мисионери, те не искат да правят сватба с жените, че той е мисионер, затова не искат да правят сватба с тях. На мъжете Бог посветва, че бързайки за нещата на жените да не бързат, да не решават и да отнасят с добър начин с тях. Да не казват, че те не са правилно. Бог казва, да отнасяте с жените с добър начин. Ако вие не ги харесвате,
Може би вие ще казвате, това не е правилно за вас, но в това има благословие на Бога. Затова първия халиф, обяснявайки, каза, че моите приятели, гледате, че ако едно нещо не харесвате от жената си, да бъдете добри с тях, тогава Бог ще Бог ще ви благослови. И тези мъже, бързайки, изоставят своите жени и не отнася с добър начин с тях и не гледа чувствата на жените и не харесвайки няколко неща на жените, те не отнася с тях с добър начин. Това е съвет за тях. Да бъдете добри с жените си. Жените, които вие мислите, че не са добри неща за вас, за тях също да не решавате бързо. Защото може би в това не е правилното нещо. Може би ще има добрина за вас. И бързайки с не мислейки правилно, може би ще отказвате от тези добрини. Затова да бъдете добри с жените. Бог с различните начини посветва на нас. И мъжете трябва да гледат тези неща. И втора сватба за мъжете. Има проблеми, когато те желаят втора сватба. В къщите имат проблеми. Мъжете трябва да разбират, че ако има позволено втора сватба, то е свързано с няколко условия, а не така, че те имат децата и много хубаво смисъл има и гледайки положението на тока и ако имат пари малко, да и само за да правят втора сватба или да правят връзки, неправилните връзки да правят сватба. Обещания Масия алейхи салам обяснил всичките неща на нас. Трябва да ги гледаме. Той каза, че заповеда на Бога да не използвате както Бог не иска. И нито да ползвате така, чрез който само за своите зали желания да търсете в този заповед. Не трябва да правите така, трябва да помнете. Така, това е грех. Бог много пъти ви казва, че да не търсите само секс, винаги да гледате таква, да се боите от Бога. Някои хора, казвайки по името на религия, те и търсят много жени, тогава няма да има друг резултат, че другите народи ще обвиняват, че мусулманите нямат работа, само да се оженят повече. Ако така ще правят сватба само за своите залите желания, това не е позволено. Изоставяйте да старите жена и правейки връзки новите сватби да правите, това не е позволено. И така народите ще обвиняват. Тогава те ще казват правилно, че мусулманите само искат да правят сватби. Това е грех, че човек само да мисли за тези залите желания, че светската полза това е, че трябва да помага на човечеството. Че да не много усмехнете, повече да плачете пред Бога. Хората, които имат много светски желания, еднонощно той е свързан с жените си, когато той се плаче пред Бога. И така и за другите неща има, където човек. Много хора са такива, че починявайки своите мисли, те всичките неща се събират и удалечават така от пътя на Бога. Бог е позволил няколко неща, но това не означава,
че така да живеете, да ги използвате. Бог казва за своя човек, че той цяла нощ този човек прекарва, правейки сажде и руку пред Бога. Че ако той има повече жени, как той ще прекарва своя живот пред Бога? Ако той ще прави такива сватби, той ще прави равни с Бога. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям имал 9 жени, но въпреки това, че целия нощ се молеше пред Бога. Трябва да помните, че Бог желае това, че да не търсите само секс. И ако бойки от Бога, ако имате възможността и търсите, че вие може да правите втора сватба само заради Бога, тогава това е позволено. Че той се бойки от Бога, ако прави сватба, това е позволено. Трябва да гледа да не заради другите неща да прави сватба. Онзи човек, който за своите залите желания търси повече жени, той няма да подчинява на исляма. Всеки ден и нощ, ако той няма проблеми и не плаче пред Бога, тогава той ще няма да има успех. Така и той посветва на жените. Ако мъж има нужда за втора сватба, тогава не трябва да. Тогава вие може да се молите, че Бог да ви пази от такива неща. Както каза на мъжете, че само за интереса да не правите повече сватби, той каза, в нашата епоха жените също имат такива неща. За повече сватби те не гледат с добро око. Те не знаят, че шария на Бога има всякакъв лек. Ако в исляма позволено има повече сватби и такива начини, където мъж трябва да прави втора сватба, тогава нямаше лек за тях в този шария. И ако жената е болна и има така вечна болна, където тя е инвалидна или има нужда в другите неща, тя не може да върши нищо. Че мъж също не може да държи своето себе си. Това е жестоко нещо, че мъж да не бъде позволен да прави втора сватба. Зад гледайки тези неща, Бог е позволил на мъжете, когато има нужда на жените, че ако мъж е невалиден, тогава те могат да имат, жените също могат да имат развод. Бог, шрия на Бога има рецепта за всякакъв начин. Ако това е магазин, където няма рецепта за всеки болен, тогава няма да върви този магазин. Клиник. Има проблеми за мъжете, където те трябва да правят втора сватба. И тогава шрия, ако не позволява на тях, тогава шрия не може да помага на този мъж. Затова, че другите неща за мъже и жени, които правят врагове на тези мъже и жени, Бог спирал на тях от това нещо. Посветвайки жените, каза, че о, жените, да не бъдете търпеливи. Вашата книга е повече хубава от евангелите. Ако жена не харесва повече жени, тя може да вземе развод. Бог, който е гледал на всичките неща, Бог да разказва тези неща в своя шария, че шария да бъде съвършена. О, жените, че ако вашите мъже искат втора сватба, да не казвайте на Бога, да се молите. Те Бог да ви пази от тези проблеми и изпитания. Това може да се молите. Че ако мъжете искат да правят втора сватба, да Бог да ви пази от тези проблеми, да не правят втора сватба.
този мъж ще бъде наказан, който прави две сватби, но не е справедлив. Но вие да не бъдете такива, че да имате наказание от Бога. Всеки ще бъде питан от своите дела. Ако вие сте добри пред Бога, тогава вашия съпруг ще бъде добър. И в шария е позволено повечето сватби, но заповедите на Бога са отворени за вас. Ако не може да държите заповеда на шария, но чрез молитвата вие може да вземете помощ. И така съдбата на Бога ще победи на заповедите на шария. И да търсите, бъдете богобоязливи. И какво е съдбата? Да се молите, че Бог да изчезва мислите за втора сватба от мъжа ви. Когато вие ще се молите, и така ще се молите, който ще излиза в сърцето, може би вашата молитва да бъде прията и вие няма да имате проблеми. И той да не прави втора сватба. Нека Бог на членовете на джамата, на мъжете и на жените да даде разум и възможността, че те да решават семейните проблеми чрез учението на Бога и за светските желания да правят религията над светските неща и да търсят страх на Бога и винаги да бъдат богобоязливи и така Бог да решава проблеми в новите семейни връзки, да даде възможността на момчета и момичета, че сватбата е не само за светските желания, но това е, че да правейки религията над на светските неща, че потомства да вървят по пътищата на религията и да имат добри деца и да бъдат пазени децата и да служат на исляма и да получават благословите на Бога. След молитвите няколко джаназе ще погребални молитви ще има. Първо Мухаммад Наваз Гуман Сахиб, синът на Худабаш Мухаммад Сахиб, който беше мисионер. Той почина в Германия, 85 годишен беше. Той е на последовател на обещания Масия алейхи салату ва салам. Хазрат Момин джи беше неговия зет. Той е правил бейт на по ръцете на втория халиф. Неговите деца починаха в малките неща. Ахмадите обвиняваха, че вие сте ахмади, затова вашите деца умират. И неговия баща, когато той се ражда, каза, че ако моето дете ще живее, ще му дам за служението на религията на исляма. С благословите на Бога, това дете и след това има 4 повече деца живееха, имаха дълъг живот. От детството той му дал по пътя на Бога. 69-та година той завърши Джамия Ахмадия и след това той прекара живота си в Рава, Дарул Каза, Дафтар Васият. Той служил. Той отиде в Германия. Там също той служил на джамата. Той много проповядваше и се пазваше молитвите. Много малко говореше и подчиняваше винаги религията. Обичаше Корана и учеше Корана на другите. Той беше муси. Той изоставя до момиче и момче. Второ погребална молитва е. От тук Сайед Рафик Ахмад Сафи Сахиб, който беше президент Джамаат Савалтан, 28 февруари 2017 година той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Негова баща доктор Сафируддин Хамаси в първия реактор главен беше в училище в Гана. Той беше каед за Худамул Ахмадия и така и в Ансарулlah той така служил.
от организациите, като Каид Умуми и другите постове. Той беше президент в Сърбъртен джамат. Много обичаше на халифа, спазваше молитвите. Много се молеше и много добър човек беше. Той беше муси. Той изостави майка, жена, две момичета и двама момчета изостави. Неговата жена пише, че той много добър човек беше. Обичаше на децата и посветваше да спазват молитвите. От сватбата до края на своя живот той служише на джамата, решаваше проблемите на хората и помагаше на хората. Много добър и скромен човек беше. Заместник президент казва, че той имаше добър навик, че след молитвата Айша той питаше въпроси за петъчна проповед и така даваше награди на децата и децата учиха религията. Тези са джаназе, които тук са, и има сега две невидими погребални молитви. Мирза Лейк Ахмед Сахиб, който синът на Мирза Физ Ахмед Сахиб. Той беше внук на втория халиф Муслим Мауд разияллаху анху. 28 февруари той почина в Тахир Хаст институт. 68 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Неговата майка е жива. Нека Бог да даде възможността на нея тя да бъде търпелива. Той учи в Рава. Основно след това той MBBS прави в Мултан Медикал коледж. Много помагаше на бедните. Няколко бедни семейства писаха, че той гледаше на нас и помагаше на нас. Един ден той дал само за бедните, той лекуваше на бедните без пари. И така и на служители на джамата и на студентите той лекуваше без пари. Той прави сватба с Сайда Файза Саба. Той има двама синове от нея. Втора сватба с дъщерята на третия халиф той прави. Нека Бог да прощава на него и да улечава неговото място в рая. Второ невидимото джаназе господин Аминулла Хан Сахиб Салик. Той беше мисионер в Америка. 28 февруари 2017 година в Америка почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. В Америка, Либерия и в Великобритания служеше на джамата. В 36 година Абдул Маджид Хан Сахиб, той се ражда в семейството на Абдул Маджид Хан Сахиб. В детството неговите родители му дадоха на религията, правиха неговата вакф. Неговата майка беше много радостна и казваше, че нейният съпруг Абдул Маджид Хан Сахиб по думите на втория халиф даде живота на своя син. Каза, че аз дадох твоя син, че да не казва, че доктор Насис Хан Сахиб от първа жена дадох по пътя на Бога, а не твоето дете.
в четвъртия джамат. Той е самия Казаб 45-та година. В 49-та година той отиде в Джамия Ахмадия. 19 така и той учи в университета. 58 година той започна да служи от 96 година до в Америка той беше мисионер. 66 година за малко време доктор Аманат той служи. 69 година в Либерия той отиде. Той беше 20 годишен, когато отиде в Америка. Много проповядваше с вестниците и радио, той проповядваше. В Либерия той отиваше в среща с Садър Тъммен. Той се молеше там. Третия халиф, когато отиде в Либерия, Тъммен, той дал правил едно събрание за уважението на третия халиф. Тогава президент каза, тогава Хазур каза, че той е форсфул, той е много силен, но не използва своите сили. Без използвайки своите сили, той е силен. И той беше болен. Той прави сватба с Бушра Шах Сахиба, бинт Икбал Шах Сахиб, дъщеря на Икбал Шах Сахиб, който е внучка на доктор Ашмат Хан Сахиб, последовател на обещания Мусия алейхи салам. Той беше голям брат на Фатахир Саба. Той има един син и има една дъщеря. Нека Бог да прощава на него и да прощава на всичките и да увеличава техните място в рая и след молитвите ще има намаз джаназа за тях. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.